начин на преподаване и се измислят най-различни отговори и се чудят от 9 кладенеца вода да изкарат всички различни правителства и всички бивши и настоящи началници в това образование и накрая, дето се вика, работата ни излиза на лице. Все сме на последно место и от ден на ден затъваме, както се казва, грубо и образованието ни става и неграмотността на хората все по-надолу и по-надолу. И те имат компютри преди нас, и те върват по нови системи, и при тях си има промени, но грамотността си остава, даже и се повишава. Само при нас. Защо е така? Това е главният ми въпрос. Благодаря ви. До чуване. Благодаря и аз. Ами, много също добър въпрос, за който може да отделим внимание. Тези реформи, които периодично ги правят, те явно не водят до някакво подобрение и до някакъв успех. Това не са реформи, това е имитация. Защото в стремежа си да се изравним с развитите страни, ние много лошо имитираме техните постижения. Тоест, по-скоро се стремим да ги имаме тези постижения. И тогава вместо единна концепция, образователна да има, която наистина да се опира на традициите, такива каквито бяха, и доброто образование, виждате как се възприемаше от всякъде, българското, ние какво правим? Ние работим на парче. Това е най-лошото. На парче правим нещо, когато не ни хареса и не видим успеха, хайде пак друго парче и така нататък. Аз с април миналия бях на едно много странно дискусионно коментиране на бъдещи учебници, което беше организирано от Европейския съюз. И в същото време какво разбрах, че нас ни запознават с вече готова програма, която уж ние трябваше да възприемем, дискутирайки я. И когато имаше гласове на много добри работещи учители, говоря от представители от езикови гимназии в цяла България, както и обикновени училища, какво се получи? Ами всички дигаха рамене, говоря за чиновниците, които са направили тази програма и казват, тя вече е готова и бихме внесли някакви малки, примерно, промени, но не можем да гарантираме, че можем да я променим. Всичко е преливане от пусто в празно. И затова за мен спасението започва от всеки един от нас. Не да чакаме отгоре надолу да има промени, според които ние да се нагласяваме и да работим, а по-скоро добрият учител какво би правил. Ами той няма да се съобразява чак толкова с тези изисквания образователни, ако щете, така наречените, както ги коментирахме в Сливен, социокултурни компетентности. Той ще си преподава литературата, тази, която госпожата в 62 година, която е завършила, ще я преподава по оня интересен начин, интелигентен начин, чрез който се създава отношение. Това са критериите. Ако той ги следва, критериите означават и ценности. Ако той ги следва и върви по тях, и се ръководи само от тях, как няма да ги има успехите? Има ли нещо остаряло в самата методика? Разбира се, че има. Както реформите са с тая цел, уж усъвременяване, уж подобряване на... Например, аз не приемам тестовия характер на оценяване и на изпитване, защото специално говоря за литературата. Това е по-скоро едно стандартизиране на нацията. Една манипулация. Защото тестовите задачи не изискват мислене, а налучкване. И поради тази причина, това, което правим ние ги превръщаме в едни потребители. Да, разбира се, това е манипулация. Няма го мисленето. Аз съм гледала задачи, в които, например, предложено е ще бъдеш бяло на Яворов. И примерно какво представлява като жанр, нямам тук някакви възражения, но оттам нататък, ако се даде това стихотворение знаково, да бъде анализирано, вие ще видите колко децата не умеят да го правят. Защо? Защото до тогава тестовете са убили тяхното въображение, тяхното мислене. Те нямат критическо мислене, а имат подражание. Ето, всичко е навързано в една верига. И то е лоша верига. Разговорът е доста интересен, така че ще помоля колегите, ако могат да ни отпуснат още малко време. За младия учител. Да, за младия учител. Добре, да поговорим малко за студенти, учители, ученици, кой така да ги охарактеризираме, кой има най-голяма вина за проблемите, кой с какво трябва да помогне и да се промени, за да тръгнат нещата в една по-добра насока. Училището се нуждае
от такива студенти в лицето на бъдещи учители, които наистина искат да се занимават с тази професия. Как да се отсеят? Как да им се проведе тест? Дали са за това там или защото не са ги приели друга специалност, или защото да завършат висше и... Мога да кажа при мен как се получи. Да, ти трябва да си кажеш личния практиката... опит, но не си важна важна си, разбира се, но един по-общ план да очертаем за нещата. Разкажи за теб, ако е накратко ли. Тъй като искам да изходя от частното към общото. Именно по време на практиката аз поканих доцент Райчева да наблюдава мой урок, след което заедно да конферираме, да получа нейната градивна критика и сама за себе си да отговоря дали наистина ставам за учител, дали го нося в себе си или е просто една мечта, за която няма да имам силите. Така се получи, че имам потенциал, който го развивам и се насочих в тази система, в образователната система като учител. Смятам, че трябва да има отсяване. Как да стане? Не мога да давам аз някаква категоризация, някакви... Добре, кажи, нямаш отговор как да стане това, кой е по призвание и кой не. Не се чувствам компетентна аз да определям кой става и кой не. А ти доскоро си била студентка, така че можеш да разкажеш за какви са днешните студенти, нали? Кой е по призвание за това, което учи, не говорим само за литература, а кой е така, за да дойде в големия град да се ожени, да избяга от техните, да иде на бригада. Познавам хора, които са на по 35 години и още карат някакви педагогики, защото мисля, че им е по-лесно и по-така си намират, по-лесно се приемат там студенти и ходят по бригади, използват го за какви ли не трамплини. Едно време скатаваха казармата. Кой е въобще да учи и да е по някакво призвание там в своята специалност и кой е за някакви други материални или нематериални неща в университета? Имаш ли поглед? Или не можеш да говориш? Мога да говоря като студент. Да. Доскоро си била студент за твоите колеги. Доскорошен студент. Колкото и странно да ви прозвучи, дори чисто визуално си личи. Кой за какво е в университета. Имам предвид по самото облекло. Все пак това е институция. Редно е да сме малко по-строго. Не по-антузи. Да, това имах предвид. Да избягваме и този поп-фолк стил. Просто това е институция. Трябва да подходим към уважение преди всичко към университета, след това към преподавателите и разбира се към нас. Да, аз ставам свидетел на какви ли не нелепости. Не знам, може би с възрастта така ми се набиват повече на очи, но по театри, по ресторанти масово хората си ходят с антузи, с някакви дрехи, дето не са подходящи за там. Нямат отношение към институциите и това е някаква липса на култура, защото във всяко нещо има някаква култура. Културата идва с четенето. Да. Четящият човек никога не може да си позволи това. Това неглижиране да се появи как да е. Само защото в момента няма критерии. Няма го онова възпитание, което някак си маркира бъдещото поведение на всеки един. А то възпитанието не е само семейството. Това е и добрия учител, това е дори дисциплината литература, защото тя учи на ценности. Тя се преподава чрез ценностите, за които преди малко говорихме и съответно има мисията да възпита високия вкус. А високия вкус никога не може да си позволи това падение за мен на младия човек да се появи как да е. Аз затова и в момента, така преподавайки риторика, говорим специално, лекция има на тема дрес-код, когато се явиш на интервю. И цялото организационно поведение, какво трябва да представлява. И това всичкото е заимствано пак от американската образователна система, но се взема най-доброто. Това, което е градивно, това, което е конструктивно. Аз искам някой път така, само вие да ми дойдете на гости, да говорим за вашата преподавателска дейност. Днес темата озаглавих така, защото и Евелина е тук и да обърнем малко внимание на образователната система и на нея.
вашата преподавателска дейност е достатъчно интересна. Вие сте мой преподавател, забравих да кажа на уважаемите зрители, и един от най-запомнящите се преподаватели, които съм имал. Така че някой път може да посветим едно предаване изцяло на вас. Риториката, това отношение към институции, към преподаване и въобще има много неща, които могат да се кажат по това. Разбира се. Още повече, че днес куцат. Навсякъде ставаме свидетели на някакви нелепости поради липса на отношение и култура. Точно така. Но сега да не размиваме темата, викам да ги отложим в специалното предаване за вас. За личния пример малко да поговорим. Вие казахте за учителя като авторитет. Мога да говоря много за така наречения образователен пример. Да. Не само за това, че ние някога сме имали такива високи учители, става въпрос, като качество, като култура, а по-скоро, като бях в Щатите, разбрах, че това е една от методиките, чрез които се преподава не само литература, ако щете и бизнес, и финанси, и менеджмент. Тоест, високият пример гостува в студентската аудитория. Това е успялата личност, която може да е била студент, примерно в Харвард, може да не е била. И съответно всичко това, което са неговите постижения, става достояние на студентите. Той разказва за своя живот. И като виждаш една успяла личност, няма начин да не се мотивираш, поне мъничко да почнеш да приличаш на нея. Същото става и с учителството. Ето, Евелина е моя студентка. Аз не само я видях по време на практиката, а тя пожела да направи дипломна работа. Темата беше много трудно, защото тя избра урок биография. Тоест как да преподаваме урока биография по най-интересния, забавния и в същото време запомнеш се начин. Тези методически похвати, за тях също може да разкажем, когато говорим изцяло с вас. Това са иновативните модели. Да кажете, кой има най-голяма вина или... То е ясно, че всички имат някаква вина. Учителите, учениците, студентите. За студентите отговорихме какви са. Нямаме критерии как да ги отсееме, поне ние, но те се виждат и на пръв поглед. Те сами го показват. Не, тя би трябвало самата система да има някакви критерии, с които да ги отхвърля. Да не се допускат до там. Или пък дори да влезнат, тя по естествен начин да ги отхвърля, като не са за там. Но родители, ученици. Както е ясно, всичко много са важни първите 7 години. Първите 7 години минават в семейна среда предимно. Вече 5. Първите 5. Първите 5. И малко в детска градина евентуално. Кой има по-голяма вина? Родителите или учителите? За това, че децата са такива. Аз не бих казала за вина. Не бих искала никого да обвинявам. Това е в разрез с моите убеждения. А по-скоро да се опитаме заедно да помогнем, да надмогнем това, което се случва в момента. То е явно, че в годините на прехода много неща се случиха. Не, че преди това системата е била перфектна. Но някакси да приемем това, което е днес и всеки да намери наистина своя начин да надмогне. А как става това? Като потърси, разбира се, начин, който да е резултатен. Добър ден. Добър ден. Ако може да бъдете кратък само. Значи, ще бъда кратък и ще ви кажа 2-3 примера, когато аз съм бил ученик. Нали, те може да не са много полезни за момента. Не искам да налагаме такива терористични методи. Понеже когато учих, имах един учител. Нали, няма да казвам училище, учители, всичко. Учихме и когато дойде на изпита и вижда, че не сме подготвени, ние сме имали моменти, когато свършим, нали сме втора смяна, да кажем от 13:30 или беха занятията до 18, той ми заключваше и вика, отивам, ще се наям, ще гледам тази телевизия, ще дойда в 11, ще ви изпитам и ще ви пусна. След това, един път бе сложил наистина едно финджирче. Сега няма да говоря лошо, както да. Учителята, която ме изпита по физика, каза, нали, името ми каза, вика, виж какво, сега вика, ще пише, вика, една двойка, защото знаеш,
обаче вика, с този синджир, вика, не може вика, да ходиш вика, в училище. Имаше много такива моменти и най-важното, имаше дисциплина. Значи без дисциплина в една държава, без наказуемост на лошите неща, сега във вашето предаване, вие както го гледаме, може да говорим, понеже гледаме други предавания. 25 години всички говорят, че това трябва да се направи, но е много лошо. Ние, когато бехме ученици, научиха в училището да ходим, имаше тимуровски команди, носили сме въглища, ходили сме на бригади, в рейса ставаме старите хора да сядат. Другото нещо, тогава нямаше такива GSM и неща. Може ли сега някой учител, който бащата е, нали, с добър бизнес, много пари, и едно детенци, което е бедно, това, което нарушава с GSM-а или нещо, да му направят забележка? Не може да стане. И завчера гледах един доцент, няма да му кажа името, не искам госпожата да обида. Той каза, защо нашите политици не ги намалим наполовина и да приемат един немски метод на работа? И той казва, аз всеки месец изпитвах моите ученици, докторите, да могат да видя какво знаят. И когато вика отидат те да лекуват, да са с усмивка и да пациента да е доволен. Така че може да стане във всяка сфера. И ще приключа последно. Одеве дават едно, не дай Боже на никой да се случва, на автомагистрала Тракия. Не може ли органите, които отговарят, и там ще пратиш, има служители, ще се свърли с института по метеорология, да няма такива кървища. Всичко може да стане, но доцента му цитирам думите. Трябва да има желание и да се приемат методи, които са полезни за обществото. Хубав ден ви желая и успех на предаването. Благодаря ви. Благодаря. Финални думи. Евелина, нещо искаше да кажеш? Нещо да сме пропуснали? Нещо не съм, как беше един от клишираните въпроси. Има ли нещо, което искаш да кажеш, а не те попитах? Това, което искам да кажа на всички колеги, които са пред дилемата дали да продължават да се борят или да се откажат, опитайте още веднъж, втори, трети път. Ще стане. Когато човек има желание, ще стане. Да не търсят лесния път и бързия успех, а да преследват... Всички трудности ще ги научат как да се справят. А в едно хубаво училище с един работещ колегиум и деца, които наистина са мечтани ученици, всеки може да работи. А трудностите са просто една подготовка, школовка за по-хубавото. Да, добър финал. Доцент Райчева. Аз вярвам в младите хора, във всички вас, Жоре. В тебе, като бивш мой студент, който беше много интересен, стоейки там в аудиторията. Благодаря. Вярвам в Евелина, вярвам във всички, които са доказали и доказват своя потенциал, защото той не е само дареност, той трябва да се развива и то да се прави в нашето наистина трудно ежедневие. Всеки да намери начин как да го постигне. Става въпрос реализацията си, така че пълен напред, както се казва, дързост, търпение и характер. Защото всичко става с характер, благодарение на личностното проявление, характера, който трябва да те доведе до успеха. Добре, хубав финал. Това беше, уважаеми зрители, за днес. Гледайте ни отново и останете с програмата на ПО ТВ.